Или Що е Тони, бе? Fascinating. На майка ти пръчката, бе! Пръчката. Ще данъка, бе. Убих, значи дойдоха трима на мидъл, аз убих двама. Ботлейн не си казаха миса. А не, Какво каза? мис. как ви кажеш шоме? Оп, ли си не тука. Това е Блицкранк. Видяхте ли тази кука? Здравей, човек от стрима! Човек от стрима! Човек от стрима! Това екстремист идва от някакви крайни политически или религиозни виждания или от думата екстремен. В смисъл като дума. от сноуборд и бързи коли и тротинетки, примерно. Тротинетки особено. Брауна го няма. Бранд! Браун тръгва нагоре. Браун is here! Браун! Идва Бранд! нагоре. Бранд! Пичка модена! Въпросът е, че ако сме аз и Warwick, смисъл, аз ще полиморф на Ани, някой ни трябва да стънне Warwick или обратно. Да стънна Warwick? Да стънне Warwick? Не, ако Warwick полиморф на някой... бед си майката, Порушев, много не искаш да се биеш с мен, значи. Ама супер сме слаби, какво искаш да се бием? Не мога да сме толкова. Значи набиваш, после мислиш. Какво мога да направя? Беги, аз ги разсеям тука. Ги разсеяш, трябваше да избягаш. Мерси, Георги. Оля. Искате да кажете, че убихме... Езрел! Тут! Дева! Видей го и тръгнах да мина... Пътък. Ау! Аз съм Петю. Аз съм другият ти син. Не знам. Аз съм другият ти син. Чао. Не му... Бате, знаех, че трябваше към бариера. Do you wanna build a snowman? Elsa? Do you wanna build a snowman? Swag. Yeah! Не без... Саше! Виж, Вижте ме, има мене. бутолечки на земята. Хора, вижте ме. Тони, виж. Сашко! Саше! Дай! Виж, стигна и Сашко се оцели отново! Порушев! Как си добре ли я караш? Why steal, baby?